Просто съм изненадан от безидейната и слаба игра на нашия отбор. Нищо не вървеше така, както трябва в днешния матч. Просто и начина, по който атакувахме противника, беше хаотичен и нямаше необходимия ритъм в играта на нашия отбор. И закономерно не можахме да отбележим гол, създавахме ситуации само на хаос. През второто по време имаше някои такива положения, които обаче просто са плод на такива спорни топки и плод на, така бих казал, на безпомощност в нашия отбор по начина, по който изграждаха атаките. Разочарован съм от играта на нашия отбор, не мога да го крия. Искам да преспа утре и тогава нещо ще говоря и пред футболисти, и пред ръководство и така. Как тогава бихте отговорили? То наистина неприятен въпрос на тия викове от страна на публиката, оставка. Нормално да не се чувствате никак добре зад гърба ви в течение на матча, подобно отношение, но все пак какво мислите по въпроса? Не мога да кажа нищо в оправдание, защото действително хората имат основание да са недоволни, защото не играхме, нямахме никакви такива аргументи, които да заслужиме подкрепата на публиката. Аз лично оправдавам недоволството на хората, но в крайна сметка те изразяват много така емоционално в този момент вижданията си, но според мене с основания днеска хората не бяха доволни от нашата игра. Казвате, че не сте доволен от безидейната игра. В интерес на истината, аз си мисля, че последните 10-15 години може би това беше най-слабия мач на Черно море. И все пак вие изненадан сте, но на какво го отдавате? Остана впечатлението дори, че някои от играчи са крайно неориентирани и тромави. Поне аз оставам с такова впечатление, може да се лъжа. Нали, отстрани. Уморени или нещо от рода? Не бих казал, че трябва да са уморени играчите, защото за мен ние се подготвяхме много старателно за този матч и през седмицата имаше и необходимата свежест по време на подготовката ни за този матч, но как да ви кажа, трудно ми е да отговоря защо такова поведение имаха и играчите в този двубой. Може би си помислиха, че днеска с по-малко усилия ще могат да вземат този матч, което аз много така преди матча ги подготвях, че няма без усилия да се постигне добър резултат. Но явно така мислиха, че отбора на Марек са дошли тук сами да загубят този двубой, което всъщност се оказа и ни зашлевиха шамар. С такова поведение трудно може да победиме който и да е бил отбор, не само отбора на Марек. Състоянието на бакалите първо ще се установява. За сега не изглеждат много добре нещата, но просто нека лекарите да си свършат работата и ще видим какво е неговото положение. Поред мен това е от ударно и за него още не мога да кажа нищо, защото не съм разговарял още с доктора на отбора. Няма как да не сме доволни от постигната победа. Дори смятам, че е заслужена, макар че естествено, че отбора на Черно море имаше доста шансове, които пропусна, но мисля, че бяхме доста организирани. Играта ни не беше никак лоша, контратакувахме добре, имахме и други възможности, а в крайна сметка и с борбата, която положихме, имахме и късмет в някои ситуации. Затова резултатът остана такъв и мисля, че нашия отбор така имаше повече сили да се бори, за да го вземе този матч. Поне това е моето мнение.